Страхотна газария. Това е пещерата Снежанка. Изключително трудно стигнахме до тук. Дълго време вървяхме пеша. Колко? После ще го пусна в YouTube това видео. Там Боряна снима. Много интересно място. Цък. In Bulgarian an Цикловчарк до пещера. Снимам видео, бе. То си пак, каквото си искам. Да включа. Обърни се. Що? Много хубаво се вижда. Кое?